колко по-полезно щеше да бъде, ако в училище нас, жените, нас, момичетата, нас, бъдещите жени, ни учиха не къде е Стара планина и Пирин, защото така или иначе в един момент ти ще почнеш да обикаляш и ще видиш къде е Стара планина. А ни учиха на неща като това да бъдем смели, да отстояваме границите си, да знаем как да се защитаваме, да знаем колко сме ценни, да знаем колко голяма сила се крие вътре в нас. Ние сме двигателят на този свят, че от нас тръгва живота. Да знаем как да ценим себе си, да знаем, че каквото и да поискаме, ние можем да го постигнем. Да ни дават примери с други жени. Не да има само мъже в учебниците и само да гледаме мъже и да си мислим, че ние жените не можем да постигнем всички тези неща. Колко от нашите преподавателки в училище